Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. Винаги по това време на годината, голямата тема, свързана с община Добрич, са предстоящите инфраструктурни проекти. Времето вече позволява тяхната реализация. Днес в предаването ще си поговорим за три мащабни проекта с три различни финансирания. Започваме от рехабилитацията на уличната мрежа. Намираме се на улица Хан Тервел. Тя е една от тези, които предстои да бъдат рехабилитирани. Какво ще се случи тук и кои други улици също попадат във вашите планове за ремонтни дейности през 2020? Бих желал първо да акцентираме вниманието върху създалата ситуация, именно с така наречения коронавирус и ситуацията, която не само в Добрич, но в цяла България и в цял свят се сблъскваме всички, кметове и управляващи. Защо го казвам? Защото примера, който искам да дам, е с едно семейство, всички ние имаме семейства и бюджета, който си правим месец за месец, в момента потока от тези средства е нарушен. Казвайки това, нямам предвид, че ние в момента нямаме средства или не сме предвидели, напротив, искам да дам пример, че в момента, когато едно семейство си прави бюджета, то съответно разчита и на приходите в съответно месечния семейен бюджет. Подобна е ситуацията и в бюджетите на държавите и засегнатите държави и общини съответно. И за нас към днешна дата е много важно да се направят правилно приоритети. Защото ние нямаме в момента индикации, че ще имаме много по-ниски приходи, но имаме индикации, че периода, в който те ще постъпят, се удължава. Удължава се до 30 юни, знаете, всички такси, данъци за събиране, съответно всички други срокове се отсрочват в времето до края на годината. В този ред на мисли, ние като община сме направили всичко възможно по силите си да приоритизираме и мога да ви кажа, че най-важният приоритет, който на първо място стои, първо е здравето на хората и след това следващия най-важен приоритет е инфраструктурата на Добрич. Всичко това, което до момента сме направили като разчети и като проекто бюджет, се стремим да го спазваме и аз вярвам, че ще успеем. Разбира се, винаги има случаи, в които форс-мажорни обстоятелства, но към днешна дата съм убеден и мисля, че ще успеем да се справим с всички инфраструктурни обекти, заложени за тази година. Въпросните улици Хан Тервел, Свещеник Павел Атанасов, булевард Добричка Епопея, всички те са вече в ход на къде на техническо обследване, къде на проектиране, техническо проектиране и така нататък. И съвсем скоро ще започнем с интервенциите на терен. Така че хората могат да бъдат спокойни, тези ремонтни дейности ще започнат съвсем скоро и живот и здраве до края на лятото, говоря конкретно за булевард Добричка Епопея, той ще бъде реновиран и изцяло рехабилитиран със средства по оперативна програма. Там ще бъде подменено тротуара, ще бъдат подменени бордюрите, изцяло ново LED осветление, енергийно ефективно и ще бъде изцяло асфалтиран с три пласта асфалт, за да няма, нали, спекулации за асфалта. Това са близо 10-12 см асфалт, за да поеме високото натоварване на самия булевард. А тук в тази част около улица Хан Тервел, нека да уточним кои улици ще бъдат ремонтирани, откъде идва финансирането, на каква стойност е то? Улиците тук, които на първо място са заложени, Хан Тервел, Свещеник Павел Атанасов, 12-та Армейска, тези улици бяха взети като решение и преди може би повече от 6 месеца на една от сесиите на Общински съвет. Направили сме обследването, заделили сме ги в проекто бюджета като разход, така че очакваме те също да бъдат направени в рамките на годината, но като говорим за конкретика, нека да кажа, че на първо място за нас е важно да направим главните артерии. Това са Хан Тервел и Свещеник Павел Атанасов. И в последствие вече продължаваме, пак казвам, зависи много от бюджета, от разчетите, как се стекат обстоятелствата, но вярвам, че една по една вече в района хората ще могат реално да видят действително, че общината е на място и тя поема своите функции и създава благоприятни условия за работа, отдих и спокойствие.
четирите улици, които ще бъдат рехабилитирани. След направен анализ е установено, че трябва да бъде изпълнено цялостно преасфалтиране с два пласта, основен и износващ пласт. В това ще бъдат включени и подмяна на бордюри. Естествено, там където имаме входни изходи за гаражи, също ще бъдат понижавани, подмяна и повдигане на ревизионни шахти с нови капаци. В общи линии това е като цяло, което е предвидено. Също така нова пътна маркировка и пътни знаци, където е необходимо. Ремонтът на булевард Добричка и Попея е част от един мащабен проект, свързан с транспорта на град Добрич. Припомнете ни самия проект, на каква стойност е и каква част от тази сума е предвидена за ремонта на булевард Добричка и Попея. Да, правилно акцентирахте върху това. Булевард Добричка и Попея е част от един по-мащабен проект. Самия булевард е от порядъка, проектът бюджет е от порядъка на 3 милиона, като целият мащабен проект е 8 милиона и 290 хиляди лева. В него са включени, освен булеварда и съпътстващата връзка към булевард 3 март, са включени 4 електробуса, интегрирана система, модерна система за управление на градския транспорт, съответно са включени над 30 спирки и също така, може би за някоя новина, но за нас е доста работа, нови светофарни уредби навсякъде в града. Това ще даде възможност да синхронизираме, да направим зелена зона, да поставим от новите LED лампи и осветления. Така че всички тези неща, които изредих до момента, са включени в един мащабен цялостен проект, което пък от своя страна мисля, че допълнително ще облагороди нашия град. И най-важното, което искам да подчертая, е, че булевард Добричка и Попея не е ремонтиран повече от 40, може би 45 години. Булевард Добричка и Попея изцяло ще бъде рехабилитиран и подменена асфалтовата настилка, носеща настилка, включително 4-те входно-изходни артерии, които са към булевард 3 март и включването му с булевард Добруджа. Ще бъде подменена също и подлата конструкция на мостовото съоръжение над булевард 3 март, като в частта на връзка с пътните платна и ще бъде ремонтирана и дилатационните фуги. Предвижда се изцяло подмяна на разделителната ивица между двете платна, нови мантинели, пътни знаци, всички пешеходни алеи ще бъдат направени изцяло нови. Предвижда се и направа на велоалея, кръговото кръстовище, в което се включват улица Хан Аспарух и Васил Петлешков, също изцяло ще бъде реконструирано и модернизирано. По цялата дължина на булеварда, нали така? Да, цялата дължина на булеварда. Той възлиза на колко като дължина? Като дължина около километър и половина. След завършването си, това може би ще даде край на цялостната визия на нашия град, защото до момента имахме много булеварди, неремонтирани. По лот 1 на водния цикъл булевард Русия ще бъде основно ремонтиран също. Булевард Добричка и Попея и всички други булеварди вече са в нормално експлоатационно състояние. Така че с този проект ние де-факто ще затворим кръга от всички главни връзки в нашия град да бъдат рехабилитирани и нови. Отбелязахте, че 45 години булевард Добричка и Попея не е бил ремонтиран. Мисля, че това с пълна сила важи и за тези улици тук като Хан Тервел. Не само тази улица. Нека да не акцентираме само върху тези, защото истината е, че преди 4 години периферията на нашия град беше в същото състояние. Никой не беше обръщал внимание на периферията на кварталите през годините назад. Не искам да опреквам и да звуча като критик на някой. Не, напротив, всеки екип, всеки управленски екип си има приоритети. Моите приоритети и на екипа, на колегите са кварталите и хората, които живеят там. Разбира се, не означава, че центъра остава назад в никакъв случай, но паралелно всички неща трябва да вървят. Предпочитам навсякъде да направим по-малко, отколкото само концентрирано на едно място. Така работим, така ще продължим да работим с грижа за хората. С пълна сила думите ви се потвърждават от следващата тема, а именно отношението на местната власт към кварталите. Ще си говорим сега и за това, което ще се случва в квартал Рилци. Канализацията там. Как ще се осъществи нейното изграждане? Един бърз въпрос към жител на квартал Рилци може да зададете произволно, просто да ако отидете и така се заговорите с някой, ще разберете, че повече от 30 години вървят едни обещания за квартал Рилци, как ще имат канализация, как ще имат водопровод, как ще имат нови улици. Може би това се случва постоянно покрай избори, без значение какви са, дали са местни, парламентарни, национални, президентски и така нататък.
Искам да ви кажа, че ние първо нито го обещахме 2015 година, изобщо бяхме с нагласата да обещаваме нещо неизпълнимо. Напротив, спечелихме проекта, отидохме при хората, казахме им, ето, ние спечелихме проекта през пролета на 2019. Отидохме и много преди изборите даже, обяснихме им за какво става въпрос, кога горе-долу ще започне. И буквално след около 2-3 седмици дейностите по създаването, буквално то си е нова канализация там, създаването на тази канализация ще започне. Няма нужда да, как да кажа, предварително да обещаваме големи неща. Има нужда да мислим за всеки един квартал и да си вършим работата ежедневно. Така че хората на Рилци могат да бъдат, в Рилци могат да бъдат много спокойни, освен канализацията ще бъде подменен и водопровода. И след това започва вече и масовото асфалтиране на улиците. Все пак да кажем този проект за канализацията в квартал Рилци. Откъде се осигурява финансирането? На каква стойност? Финансирането се осигурява от ПУДУС, така наречен ПУДУС, което е орган към Министерството на околната среда и водите, като там са разделени на етапи. Цялостният проект общо възлиза на около 18 милиона лева. Така че ние сме започнали вече първия етап да изпълняваме, имаме избран изпълнител. Първият етап от канализацията предвижда изграждането на канална помпена станция, с която ще бъдат изтласквани отпадните води към пречиствателна станция село Врачанци. Обхвата на улиците, в които ще бъде изградена канализацията, е близо до канално-помпената станция. Улиците, по които ще бъде изпълнена, това са улица Чавдар Войвода, Хемус, Владая, Александър Батенбайрк, Петър Берон. Канализацията, тук трябва да се отбележи, че освен канализацията ще бъдат направени и изградените отклонения към имотите. Те ще бъдат изпълнени до самите граници, така че ще се направи една разяснителна кампания на собственици на имотите, след като бъде изградена да бъдат включени, да бъдат присъединени към нея. Може би в рамките на година, година и половина максимум ще бъдат завършени всички дейности по цялостното създаване на канализация, но казвам може би, защото виждате, преди два месеца никой не очакваше коронавирус да се сблъскаме. Сега ежедневието ни се променя, приоритетите трябва да се пренаредят и затова аз не веднъж съм казвал и на колегите от екипа, каквото и да правим, здравето на хората е на първо място и на второ място инфраструктурата, защото утре в други ден вируса ще отмине. Обаче остава това, което сме направили за поколенията напред. Улиците, които ще асфалтираме тази година, ги правим с хоризонт 30 до 40 години. Така че, нали сме наясно, че след една, две, три години вирус няма да има или по-скоро хората ще са свикнали да живеят с него, ще има ваксина, дай Боже, но в същото време трябва да вървят и важните неща за нормалния живот и така облагородяването на градската среда. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.